Йо, добро утро. Добро утро. 6:30, 6:45 е часът. И днес тръгваме за Албания. Пътуваме за Тирана. Днес 10 дни в Албания. Не днес, ами преди 10 дни в Албания. Ще направим едно влогче. Отивам да вземем авилици. Let's get it! Опа! Ето те. Дойдохме да вземем момчета, вече сме готови, почти натварваме багажа и потегляме към Тирана. Тук спряхме малко на бензиностанцията да заредим гориво и да проверим налягането на нашите гуми и продължаваме пътешествието. Бао! Минахме границата Македония, вече пътуваме, както виждате и в Македония ни спазят природата. Давид Пишора и продължаваме напред. Чакай, не ме, брат! Не! Не спираме. Ето спираме, брат. Спасителна мисия. Прием стършела да ни хапне. Чакай! Айде, готово. Айде! Хубаво, баща ми, брат. Daddy, chill. Към Албания. То е наблизо, бе, брат. На 4-5 км е. Вече сме на входа. 25 минути. На входа на Албания. Ето Давид е изключително замислен на живота си. Разхвати ги добре, те смаде. О! Пристигнахме в Тирана. Отиваме на... Къде отиваме? На бункера. На центъра. Ние отиваме някакво бункер. На арт бункера. Да. Отиваме. Давай, отваряй. Ако не някакъв ще го бием. Тук сме in the hood. Кой има тук? That looks like the Dobrich one. Yeah. As you can see on the vlog. Okay, but first, what is your favorite thing about Albanian people? Comment below, subscribe to this video, and the vlog moves on, brother. I'm joking with me. Yeah, of course I'm joking. Of course you're joking. Our guide, the vlogger, right there, he is showing the camera to me, but I'm having a little anxiety on the camera. But You I should not, don't bro. care. As you can see, this is a great monument of Alexander Makedonsky. He is one of the most trivial guys in the modern history culture. Андрея ходя, бе. Бая горещо. В момента сме отгоре на пирамидата. Не бе как на английски. Бая стъпаласа. Но пирамидата изглежда доста интересно. Знаете, да 25 стъпала, не можем да писаме. Забравих да добавя, че преди това бяхме в един бункер, който е фигурирал 90-те, началото на 90-те. И да, всеки който дойде в Тирана, полагам да го посети, доста интересно. Има обяснение за подкаста. И да, В момента се намираме пред Шпар Експрес. Шпар Експрес. Нямам сили да говоря на английски. Хапна ли хубаво? Набързо ще ви кажа Изключително две-три слънчево е и трябва да се... Айде, готов е за рън. Облачно скъпо. Хапнахме добре и всичко В е... момента сега ще бягаме 10 км. Да, сега мисля да избягам 10 км. И ще направим една кратка тренировка на лошата долу на алеята. И с подовката и след това ще направим 300 бърпита. И 500 клека. Let's go! Айде. И здравейте в Болград, дами и господа, сега е вечерта и ние се разходихме много готино след една перфектна вечерка, която направихме на Street Shop Turkey Adana Kebab Döner Extra Large with Chicken Fries. Thank you so much. А вижте отзаде какво има. Бум. Там ще има сграда без прозорци, щупени прозорци има. Охо, то вече е тъмно. Тъмно е, но аз съм светъл. Заслужаваш да качу светъл, брат. Минус ще малко, тук на разпитата ми е светъл. Оп.
В момента сме на път да влезем и в албанския протест, който знае, в момента има албански протести. И просто ще се включим в това шествие. 4 часа сън, днеска просто ще огреем навсякъде. Айде, ден 2. Чуем да едем бюреци, бро. Най-добрите българи на света. Няма задна. Трябва да снимаме, който може да се снима, поне аз лично не съм снимал, ама ще стане някакъв клип. И чуем да едем един бюрек, дали ще има тай, няма брат. Да, бе, това е традиционно. Виждам чета с лайбите, той са да ги кърти. Отиваме бюрека банци. Чуем да ги бейм. Да, са дейхим после и така. Се надавам учачал спорт фаворито си Кемс Индорнакос. Да продължа още малко влога. Oh shit. Here we go again. Копнахме си бюреци. Никой по принцип не яде баници такива работи. Я покажи круасанчето. Аз брат никога нямам. Нямам всичко, аз съм българин. Не, аз нямам такива работи, но отидахме в някаква банчарница и женичката беше супер дружелюбна и си купехме и айран, той е с Косово. С логото на Косово. Да, държите с албанското. Тук как да го обърнем, брат? Хоп! Отиваме на зиплайн. Най-големия зиплайн на Балканите. Така се вози този в Тирана. Ето и гледката. Тук сме на най-големия зиплайн на Балканите в Тирана се намира. И ще опитам по него да придобиете някаква представа. Продължава километър и половина някъде. И тебе, страхуваш се, брат? Не. Не, ти? Моля? Страх ли те? Не. Кой ще е първи? Не ме страх, спознай, че ме е страх. Хубаво, аз съм първи. Слънчасваш? Пази се, брат. Има military base. Решихме да дойдем да го видим. Всеки, който е в Тирана и идва в Тирана, силно му препоръчвам, защото на всичко горе е и безплатен. Ехе. Воу. Брат, практика да бъде опасна. Какво? Брат, ето с такова малко опасно изглежда. Излитаме ли? Той тук се приема някаква стълба да следиш, ама мога паднах ли си в живота. Не знам някой как не е умрял тук. Мале. Крейзи. Ударях си главата леко. 58. Като цяло бе голям хеликоптер. Той е хеликоптер по-малък, за леки пътища. Добрич, Варна, разходка, отива в мола. Или на морската. Много бяга. Много бяга. Това е да се качвам да заминаем, брат. Ключица, брат. Ето е готов да излита самолета, хеликоптера. Сините бетите. Я са, брат. Мале, ти си направо, правя ти баш паркито. Как правят? Правят кекете. Штурци, не знам дали се чуват на камерата, но да. Бая ги рутия девят. Знаеш кой интересно да ми изгледа дупката, брат? Да им видиш дупката, брат. Ти обичаш задната права? Да отидем да я видим дупката, бе. Да видим да... Абсурд. Да. Абсурд е да изглежда принцип, брат. Тебе, да. Как те е от? Оттам преди смуква въздух и принцип трябва да има двигател, нали? В момента е демонтиран. И просто... Той е просто една голяма трава, летяща, брат. Добата. Аз съм технист на 26-та. самолет. Една голяма трава летяща и самолета. Една
тръба. Вие каква тръба вътре? Една тръба обаче с една дупка. Моя на пой. И Е, само пред. е мъжки. Не, Това се казва един самолет. Той е кастриран. Няма двигател. Не ме трябва да има две дупки отзад. Трябва да продължим разговора. Да, тук вече влизаме в другата страна. Защото е внушителна база. Забравих само и да добавя, че Само да добавя. по-скоро да дам мнението си, да дадем мнението си. Да, кажа малко да се кажа. Чакай малко да Забравихме да дадем мнението си за зиплайна, който бяхме на него преди малко. Та моето мнение, ако не сте някакви супер екстремни, ще ви хареса, ако сте екстремни, като мен примерно. По да ни възпива главата, няма да ви е много интересно, но е приятно един път да го видиш. Най-дългия зиплайн на Балканите, готино е, посетете, приятно е и така. На зиплайн реално от него 5 минути тук. Military Base е 100 пъти по-брутално и е безплатен. Тъй, че тук препоръчвам много повече. Гледай какво става. В момента на клипа е безплатен. Да, в момента на клипа е безплатен, не ме разберете погрешно. След 5-6 години този клип, като има 1-2 милиона, 5 милиона гледания, може да има пари вече такса вход, ама сега няма. Хей, какво правим? Аз ли съм Джейсън Стейтъм, че ли си Джейсън Джероло? Oh my god, bro. Този танк не е добре скъпосан. Китайски танк. То се е поръчен от Тему. Сигурно. Колко е лесно да влогваш. Просто обръщам телефона и след като те изговоря малко, остава по-пред. В момента сигурно е... Какво сигурно е? Просто проверя колко градуса. 30 градуса. Топличко е, брат. Топличко е. Чуй, каква е офертата? Колко пари я дават за продажба? Няма ербет. 3000 евро. Кожени седалки. Да, ще забора. Не е алкантара, ама добре. Мисля, са много добре да се прилича състояние. В прилично състояние за годините си. Оп, Тя падна вратата вече. какъв е? Дизел в агрегат ли е? Това или бензинче? Ако има и гъщица, добре ще е. Че на тези цени горивото, майката си ебала. Я го отвори пак. Я го отвори пак. Да, нали, мега як музей, брат, аз съм доволен. Апрув. Препоръчвам, елате. Елате, вижте. Момчета, качваме се в буса. Горещо ли е много, бе? А, не, бе. Има мега някакво, брат. Не, това е бая топличко. Двигателя, брат. За опасни работи. Лошите. Сега като изляза и вече ми е окей. Да отворя ли ще водата? Да, е тук малко смикат в сауна. Ей, тук седнахме на един ресторант да хапнем и познайте, пием по една... Снимай. Пием по една... Окна хубава пиричка. О, да. Хубава. Плотна пиричка. Вижте, плотна лятна зима. Плотна лятна пиричка. Супермаркетчето, арбузче, ябълчици, бисквитчици, биричка. Продължаваме трипчето. Let's go! Не съм апдейтвал последните няколко часа. Общо взето хапнахме на обяд и се прибрахме да спочинем малко. Беше мега горещо. И излязахме сега, хапнахме пак. И сега ще се пустим на някой барче, да пием по нещо и вече ще се видим утре.